Това беше и пред тренировъчното ми хранене. Сега отивам в залата, за да заснема новото видео от поредицата Grow Your Body. Темата на видеото днес ще бъде как да изпълняваме упражнението класически клек с лост зад врат. Ще се видим в залата! Клекът. То е многоставно упражнение, което натоварва цялото тяло. То е подходящ както за изграждане на сила, така и за изграждане на мускулна маса. И понеже изпълнението му изисква много енергия, то е подходящ за хора, чиято цел е намаляване на телесното тегло. Както казах, той натоварва цялото тяло, но натоварването му най-вече е насочено към мускулите на краката. В зависимост от това как изпълнявате упражнението, натоварването може да се насочи към квадрицепсите или седалищните мускули. Първото нещо, на което трябва да обърнете внимание, са обувките. По принцип, най-правилно е да се използват така наречените обувки за клек, но не всеки от вас има и не всеки от вас иска да има такива обувки, затова може да използвате просто обувки с равна и твърда подметка. Изключително важна е и позицията на гърба. Не трябва да бъдете прекалено подгърбени или прекалено изправени, както виждате на видеото в момента. Стремете се към натурална позиция на тялото. При тази позиция самото изпълнение на упражнението ще бъде максимално комфортно за вас. Запомнете, че когато сте под лоста, е важно краката ви да бъдат точно под него, не по-напред или по-назад. Следващата важна стъпка е как да събирате скапулата. След като вече сте сложили лоста на раменете си, стиснете здраво гърба, за да съберете скапулата. Може да го разберете и последния начин. Мислете как вкарвате лактите си в задния джоб. Това ще ви помогне по-лесно да сложите лоста на гърба си. Това, което ви показвам в момента, е как да вадите лоста от рака. Най-напред запомнете, че преди да дигнете лоста, трябва да стиснете максимално глутеуса. Също така, правилно е да се вади лоста с три крачки. Една назад, след което една встрани и с последната уеднаквявате позицията на краката. Както казах, правилно е да се прави с три крачки, не с повече или по-малко, за да запазите равновесие и да не извивате излишно тялото. Следващата важна стъпка е как да поемате въздух. Поемете дълбоко въздух, точно преди да започнете движението. Задръжте го, докато се изправите обратно, след което издишайте. Стегнете мускулите на корема и се старайте да държите ядрото стегнато. За да го държите стегнато, мислете как се стягате точно преди някой да ви удари в корема. Следващата стъпка е ширината на разкрача. За ваше улеснение си представете, че се подготвяте да скочите на високо. При повечето от вас този разкрач ще бъде малко по-широк от ширината на раменете ви. Тук искам да ви дам един пример относно това на къде да сочат пръстите на краката ви, навън или напред. След като сте сложили лоста на раменете си и сте готови да изпълните движението, стиснете глутеуса и ще усетите как натурално стъпалата ви се отварят. Това ще бъде най-удобната за вас позиция. Започнете движението, като местите таза назад, сякаш искате да седнете на стол. Запомнете, че коленете ви трябва да сочат посоката на пръстите на краката. За да изпегнете точно това, което видяхте в момента на видеото, запомнете, че трябва да тръгвате с таза назад. Ето ви нагледно как трябва и как не трябва да държите коленете си. Запомнете, че коленете трябва да сочат посоката на пръстите на краката. Това, което виждате в момента, се нарича бътлинг. Това е неправилно изпълнение на клека, защото бягате от натуралната позиция на гръбнака. Тук искам да подчертая, че това, което виждате, е преувеличен бътлинг. Ако правите малък, е приемливо. И последното, което искам да ви покажа, е позицията на лоста. Това, което виждате в момента, е хайбар. Хайбар позицията изисква по-изправено положение на торса и движение напред на коленете. При хайбар се натоварва до голяма степен квадрицепса. Този клек е по-подходящ за хора с по-добра мобилност. При лоубар лоста трябва да бъде поставен на ниско ниво на горната част на гърба. Най-лесно може да се ориентирате, ако застанете нормално под лоста като за хайбар клек, след което се придърпате напред, както може да видите на видеото в момента. В това положение клякът е по-наведени, за да останете максимално балансирани. При лоубар се натоварва повече глутеуса, задното бедро и еректорите. Също така, този клек е по-подходящ за хора с по-ниска мобилност.
Е, приятели, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала. Ако имате въпроси, може да напишете ги в коментарите. Също не забравяйте да ни последвате в Instagram, където сме страшно активни и споделяме интересна информация. До следващия път!